Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешния епизод на GTA 5 Tuning предизвикателство. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Също така може да използвате промокодът HEX и HEXPC за отстъпки от OZONBG. А сега, приятно гледане. Да ви скочи. Казвам се лежка му от играта. Един пенсионер скочи пред колата ми, докато бях на път. Добре, чакай, чакай. Сгази ли го, бе? Метна се пред колата ми. На това му е писнало от живота. Моля? Моля? Това е колата ми, брат. Чакай малко. Защо ми е така? Така, аз докато пътувам си поръчвам колата, която искам да си взема. Аз така и не разбрах коя кола трябва да е това. Която искаме от Бени. Аз си продам една от колите и си купа нова. Не от Бени, която искате просто. Така, ей, това е колата. Ретро ще бъде, черна я вземам. Купуваме. Алекс, не знаеш, че Васил не е тук. Добре, брати си го. Не, ще го убия, ако брат не. Брат, нямам... офис, гараж, нямам място, майко, аз в гаражите нямам място, бе, човек, имам сигурно 5-6 пълни. Василий, бута, 3, 2, 1. Ще ти завърте, бати шамара, точно пред казиното съм. Алекс не е силно завъртя. Дано ти се падне най-грозното нещо, Алекс, защото не ме изчака. Дискаунт. Дискаунт. Е, харпи. Не. Кой е тази жена, бе, брат? Фокса, на трето място да е Фокса да вземе нещо хубаво. Кой е жената? Тази жена прилича на глътнала чора, брат. Той е толкова грозна. Фокс, я! Я! Майко! Ужас! Ей, куцака ми взе място. Ти си кошмара на всеки мъж, Фокс. Кула! Ай! Поне да си беше взел маска, бе, брат! Плашиш! Айде, сега кула. Е църна като него. Дискаунт. 10 000 чипа. Карма, сега на мене ще ме даде клапа. Давай, Фокс. Давай, бързо се! Айде! Последен. Ако ти даде кола, ще убия. Аз имам кола вече, спечелих я тая. Да, няма кола, не може. Аз също, ако му се падне кола, не знам какво ще стане. Монстър, поне пазиш ли кадрите, когато я спечелих? Не, аз го изтрих целият клип. Да ти се не види па на тебе. О, вдигнах левел, 314 ниво. А, не вдигнах! Точно накрая съм! Фокс, на време е да получи RP. Не, Фокс, е време да спечели маска! RP! Маска! Маска! RP! Кула! Аре, да ти даде пари, не нища. Е, 40 000, брат! 40 000, по-добро. За толкова грозно нещо не заслужава 40. Абе, чакай бе, тъмън ще се направи хубава. Айде, идвайте. Ма да, малко при доктор Енчев. Добре, ето я колата ми. Това от новото DLC. Има още много брутални коли, хора. Ай, се изцакам. Добре, отиваме да я правим. А няма ли пора да покажем колите, нека сте? Не. Не. Слушаме. Айде, влизаме за тунинг. Така, поправяме и слагаме Бени Тунинг, който струва 364 000, брат. Заболяваме сърцето! Ооо, ама тази кола ще стане брутална, човек. Така. Спирачки. Танк. What? Дори резервуара мога да сменя. Двигателче. Блока на двигателя. За първи път виждам такова нещо. Втори или първи цвят да бъде всъщност? Нека е първия. Малко така пари изхарчих, ама... Така, слагаме му за ускорение. Най-доброто нещо. Ауспуси. Двоен. Титаниев. Шотгън. И странични. Не. Ей, тези ме кевят най-много.
Така, 4. А, не, това не ни трябва. Я да видим сега капак. О, със сигурност двигателят ще бъде отвън. Троен, овален или ето такъв? Не. Нека е този, надявам се клапите да се отварят. Клаксо няма да го пипам. Хидравликата отзад. О-хо-хо-хо-хо-хо. Интериор, айде! Ама всъщност нека определя първо цвета му отвън. Имаме ливъри. Ръжда, брат. Ръжда с някакви огънчета. Огнена ръжда. Мхм. Елегантно, това е странно. Това само с огъня седи добре между другото. Ето така ще го направим. И сега. Цветовете. Ай, така ще е. Такова черно някакво, аз не го знам какво е. И втори цвят. И той втория трябва да бъде черен. Я? Втория да. Мога случка по синьото между другото. А аз не знам каква е точно. Аз тази кола не съм на тунингол. Така е добре. Изглежда интересно. Чуч. И сега вече можем да влезем вътре. След като знаем, че отвън ще бъде черна. Мале! What? Защо са толкова странни, бе? А, не! Аз това няма да го пипам. Това седи отвратително, което и да бъде. Отвътре се остава чисто черна. Орнаменти. На пламъци нещо... Ето такова. Един рипър. Аз от ръката не... А, мога да го местя добре. Ей, това с пламъците ще сложа. Аз следвам шорта, той минава през сега. Неки... По-куде? Ууу! Олеле! Не знах откъде мина за това. Ей, това ми седи най-добре, честно казано. Все пак е нещо като ретро клайли, откъде да знам? Не. А, граната! Ей, така ще го взема. Отзад имаме текст. Ето така. Сан Андреас. Мале! 4 буфера отзад. И... Това ще го направим някакво синьо. Айде, минус 100 000 за фарове. По-скоро зелено. Добре, добре. Това ако беше правилно, ще го допалят с... Газолин грин, да. Сервизът на колата. Ето такова. И това ли е цяло... И това ли е всичко от интериора? Да, и това е всичко от интериора, добре. Лайтс. Опаля. Лейаут. Така слагаме и неони. Неонът ще бъде лайм грин. Ливърито сме го избрали. Плейт холдър. Това е нещо ново. О, имаме черепи, това не ме кефи обаче. Дейви Джонс. Ето такова ще сложа. И отпред. От кога вече могат отпред? Кое бе? А, не, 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 ще си го оставя номера. Ето така, мале... Може отпред номера, какво да го правиш? Отпред мога да, да махна номера. Това е неопределени коли. И, what? Не. По-скоро без нищо, иначе ще я съсипя направо. Трансмисия. Състезателна. Добре, ето това слагаме. Trunk door. И чакай, какво му се сменя? Част не виждам. Интересно, просто слагам най-скъпото. Турбо задължително. Добре, кога си покаваме колите, не знам да отивам ли там. Честно казано, джантите ми харесват. Затова няма да ги пипам. Гумите са му топ. Прозорци затъмняваме. И аз съм готов. Така, започваме от тази на Алекс, нали?
Да. Двигател, брат, да плювна на него. Не ми харесва. Хунда, йо. Вътре, ууу, спортен интериор. Най-накрая да видя нов скоростен лост от Rockstar, брат. Махнете се от колата ми, бе. Скоростният лост е много як, имаме мултимедия и като цяло интериора ми харесва. Така. Отзад багажника на монстра газа не мога да събере. Ще прибрава, ако искаш да се прибрава. Имаш само външен вид и интериор. Двигателя не струва, така. На монстра колата. Чакай, чакай, знаеш ли на кой ми прича двигателя? Все едно в някоя дискотека са наредили чашка с шотове. Е, значи най-добро. Чашки с шотове по-скоро, да, аз па чашка. Прекрасно е, бич. Нали? Сипи си водка поне да си пиеш. Верно. Сега чакаме Фокс. Интериора ми, брат, то в тази кола няма нищо. Това прилича на Титаник. Чакай, кой скажи, това е старинна кола. Да бе, знам, има само някакви радари и нищо не се вижда на тях. А защо няма раздел? Чакай, чакай, защо няма дори педали, брат? Това на какво се движи? Къде си педалите на колата? Чакай, а... Ооо? Истина няма педали. И седалката е обща. Е, да, така са били старите, те са били нещо като пейки. Олеле, брат. Ето и тика багажника е това куфърче. Чакай, чакай. Чай, че от този дебея не мога вляза отзад. Най-накрая дойдох. Я? Багажника, кое ти е? Куфърчето. Куфърчето. Е, брат, то всеки мога да, да ти... Е, това да ти срежа тука с една ножичка и, и ти го отваря. Тогава не се е крал колкото 21 век. Тогава хората са живели добре. Добре, добре. Така. Следва това на Фокса. Ужас. Това убива. Брат, то това няма двигател, това е едно радиатор има само отпред. Къв е тоя капак, бе? Брат, шкафа ми на бюрото е по-голямо от това, нещо, казвам ти. Така, не знам как върви, това сигурно е 10 коня. Джантите са по-скъпи от двигателя, казвам ти, погледни. Интериора е с едно, гледам Круела Девил от 101 далматинци, успява е да убие далматинците. Така. Кормилото е направено от вериги, не знам как е успял да стане. Така. И отзад. О! Е, брат, просто да беше казал, че това е стриптиз бар, а не че е такова. Ама, виж, виж двигателя, той е най-якия. Ма то няма двигател, махни го! Така, отиваме към колата на Алекс, отваряй. Джантите, брат, не знам, ама се влюби в тях. Ай на коцака. А, на коцака ли? Значи, джантите приличат на колко? Банани. 5 банана, да, 5 банана с някакви окраски. Я отвори двигателя. Е, не може. Е, не може. Е, Бокук. Така. Имаме спортен интериор, отново имаме сменен скоростен лост, таблото е топ, типична спортна кола. Да, ако се подвижи. Ако се пуши вътре, бе, what? Защото е буклук, не виждаш ли? Взимаш резачката и отваряш предния капак. Въпросът е, виж, колата пуши. Да. А от азбука, той е зад вратите. Чакай, what? Азбука пуши вътре в купето. Бабиш, виса. Ти не можеш да отвориш прозореца, бе, брат. Не, това знаете ли защо е направено? Чайте, сега ще ви кажа. Зимата да може като настъпи малко газ и да затопля стъклата, защото няма подгряване явно. Така, отиваме към моята кола, вие вече я знаете. Имаме топ двигател, че вътре колата е чисто черна. Сиво щеше да е прекрасно. Не, не, не си отива. Имаме хидравлика, имаме отзад буфери. Направо ще паднат прозорците като усиля музиката. И типично стар интериор. Така, следва убиеца на шорта, който ме кефи най-много. Това е направо бутално. Не го казвай, сега ще гласуват за него, е. Гласувайте за него, хора! Добре, чай са! Срамота е! Значи само да кажа, че това е срамота, защото виж, отваря си багажника и не мога пъкнеш нищо. Има ролбар. Може да си промушиш 10 бирички, касетки да... Да, само това. Кефи ме как гумите са по-големи от на Фокса двигателя на тъпя бус. Как биш го хубаво я двигател? Абе, този двигател добре ли е закрепен, като гледам нещо много секлад. Не, не ще говорите така, защото Фокса на драг ще ви скъса. Само да кажа, че ако шорта настави малко двигателя, той ще избяга. Гледай как си клати, брат. Като шамандуре. Ай, елате да видите на тъмно. Дай газ, дай газ. Леко ще ми запалиш косата. Да. Което знаеш какво може обаче. Нека да отиваме, няма. Монстър е, не съм си направил курицата, брат.
Хо-хо-хо-хо! Ей, така си я карам! Единственото криво нещо, което се получи, е това, че всички бяхме взели коли от различни класове и бяха малко несъвместими за оценяване, но все пак имаше доста готини. Надявам се епизода да ви е харесал, ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!